Виртуалният асистент на VetBG е настроен да работи като помощник при поставяне на диагноза, да проверява и подобрява вече написана диагноза и да предлага адекватно лечение. Когато записвате ново посещение, въведете какво знаете до момента за заболяването на пациента, без да спазвате правописни правила и да се тревожите за повторения и грешки. Дължината на въведения текст трябва да бъде поне 100 символа. Изберете асистент. Ще ви бъде предоставена редактирана и синтактично правилна версия на написаното, възможни диагнози и примерна терапия. Внимание! Виртуалният асистент понякога пише правдоподобни, но неправилни или безсмислени неща. Това поведение е обичайно за големите езикови модели и се нарича халюцинация на изкуствения интелект. Отговорност за коректност на диагнозата и последващо правилно лечение носите вие.